Някои не обичат да знаят за своя български род, а се обръщат към чужда култура и чужд език и не се грижат за своя български език. И се срамуват да се нарекат българи. О, неразумни и юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя и много пъти са взимали данък от силни римляни и мъдри гърци и царе и крале са им давали своите царски щерки за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те са завладели. Така от целия славянски род били са най-силни и най-почитани и първите славянски светци просияли от българския род и език. Както и за това подредих, написах в тая история и за това българите имат свидетелство от много истории, защото всичко е истина за българите, както и споменах. Паисий Хилендарски. О, неразумни и юроде! Защо се срамуваш да се наречеш българин? Толкова години българите са царували и са били прочути по цялата земя. Искаш ли да узнаеш без трудно и опасно пътуване миналото? Искаш ли да видиш като на театър играта на този свят? Потребно и полезно е да знаеш известното за делото на бащите ни, както всички други народи знаят своя род и език. Отпърво българските царе били езичници. После Муртагон или Михаил приел светото кръщение с целия български народ. От ония времена до сега българският народ живее в благочестие и вяра. Българите приели кръщение 153 години преди московския народ. Така тогава приели и славянските букви, и книги, и поставили свой патриарх. Господи Боже мой, който си създал всички ангелски чинове и безплътни сили, който си разперил небето и основал земята и всичко, що съществува, си привел от небитие в битие. Чуй моята молитва, обедини всички в единодушие и създай изредни люде, които да мислят еднакво за Твоята истинска вяра и право изповедание и вдъхни в сърцата им словото на осиновението си. Да всички да хвалят и славят името Ти, Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Дошъл краят на българските царе и тяхното славно име, що са имали. Дошъл краят на българското царство и то паднало под тагарянска власт. Хората в онова време имали скръб върху скръб и жалост върху жалост. Даваш ли даваш, Балканджи, ово хубава Яна на турска вяра? Море войводо, глава си давам. Яна не давам на турска вяра. Избодоха му и двете очи и нито го питат, нито разпитват. Тук си взеха хубава Яна и я качиха на бърза коня и откараха долу в полето. Долу полето, татарско село. Яна Йовано тихом говори. Остани с Богом, бате Йоване. Хайде, със здраве, хубава Яно. Очи си нямам аз да те видя. Ръце си нямам да те прегърна. Нозе си нямам да те изпратя.